Здравейте, колеги! Ще записвам как ще купувам лиценз от 1100 евро. Отивам в акаунта DeFi. Отивам долу, най-долу на този сплит, който искаме. 10 плюс 80, 1100 евро. Натискам. Продължавам и наказвам с какво ще го плащам. И ми дава адрес да го платя. Цифрите си ги записвам набързо. 255-275. И копирам адреса. Завършва на ZK. Непременно от моя портфел трябва да го платя. От смарт портфела. Момент. Имам само 5 минути да го платя. Има голяма такса в смарт, но аз съм я приготвила. Момент. Влизам си в портфейла. Трябва да изпратя ултима. Пиша си тук 0,255 0255 Така, внимаваме много. Слагам и адреса, който завършва на ZK. За всеки случай пак мога да го погледна. ZK завършва с S. Започва да с S Хикс. Няма да го гледам с какво завършва. Завършва на ZK. Сумата 255275 и продължаваме. Така, внимавам. И тук ми пише, че ще ми вземе смарт. 18 ли? Какво е това нещо? Аз отдето го бях видяла. Към 18 000 или 16. Не го виждам сега, но аз ги имам. Забравих да проверя дали са дошли, но то ще се разбере, ако не ме пусне. Защото преди малко ги изпратих и готово. Изпратихме лиценза. Тук ми е взело това. Тук е от където бях получила пари от друг колега. Ми е смарт, нали? Може би от моя портфел е взело, не знам точно. Така, и да проверим тук дали са изпратени парите. Защо така не излезнаха най-новите пари? Чакай да обновя. Ето, от тя остана много малко от ултимата. И тук като погледнем нагоре, да си го видя и аз и за себе си, нали? И тук са ми взели малко смарт, но според мен повече. От самата. Не, това пак не е това. Ами най-добре да отида. Няма я ултимата, после ще гледам, нали, подробно. Би трябвало да има в историята. Останали са само 190 долара в ултима. Отивам сега да видим тук дали ще дойде бързо. И после може да спра видеото, ако ги няма. Другото, което исках да видя. Смарта. Забравих одеви. Но сигурно е дошъл, щом да видя колко смарт е останал. И ще проверим дали е дошло. Преди малко за 70 долара купих смарт. Защото нямаше да ми дадат. Ето тук. Тук пък не мога всичко да разбира наведнъж, но надявам се поне да я купим лиценза. И все пак не чак да отворим, да видим дали е купен. Ако се забави, ще спра видеото само да погледнем. То всъщност тук няма да ми покаже, ми ще видя на моите лицензи, да видя дали мои лицензи, да видим дали се е купил. Лицензия и ключи. Ето, трябва да го активирам, виждате ли? За 1100 евро, тук
Преди една минута съм го купила и трябва да се активира. И готово, имаме вече лиценз.